Здравейте, вие гледате каналът Motoz. В това видео ще ви покажа как да импортирате GPS файлове в Google Maps, Maps.me и Gaia, както и няколко полезни съвета, ако следващата ви моторазходка включва черни пътища. Да започваме! Накратко за GPS файловете, може да сте ги срещали вече в форматите GPX и KML. Съдържат координати, свързани в маршрут, както могат да включват правни точки, забележителности и други елементи. Това са най-популярните формати и с тях ще работим в това видео. GPS файловете могат да се създават с различни инструменти, като Google Maps и Gaia, като ръчно маркираме картата, както и с директно GPS проследяване, докато се движим. Накратко това представлява GPS файловете. Нека сега да видим как се импортира в Google Maps. Отварям добре познатия ни Google Maps. В менюто вляво запазено, карти, най-долу създаване на карта. Това ни отваря дизайнерът на Google, в който може да чертаем карти, може да начертаем наш маршрут, може да го стилизираме, може да добавим някакви интересни забележителности по пътя, каквото искаме. За да импортираме файла, цъкаме на импортиране. Може да заредим от Google диск, може директно да драг-дропнем файла тук, което ще направя. Google Maps поддържа и двата файла в формата, тъй че няма голямо значение кой ще изберете. Избирам GPX файла, драг-дроп и файлът се зарежда. Вуаля! Какво представляват елементите от файл, който импортирахме? Имаме маршрут, имаме и червени нещица, които са отправни точки, които маркират някакви интересни места, чешми, хижи и така нататък по маршрута. Може да прилагаме някаква основна стилизация тук, като примерно да сменим цвета на маршрута или някаква информация за него да поставим, която после може да разглеждаме, да се подсещаме някакви неща и така нататък. Въпросът сме да направя по-видим на картата. И общо взето това е, като маршрутът е запазен автоматично във вашия драйв и може директно да го отворите в Google Maps, като може да добавите някакво по-смислено име. София Ябланица. Окей, запазваме. Общо взето това е. Вече може да преминем отново към Google Maps и да заредим маршрута там. Връщаме се към картите. Прецъкваме тези тапчета и маршрутът ни трябва да излезе. Кликаме на него и ето го. Реално това е, така изглежда вече зареденият маршрут. Реално няма много голяма разлика спрямо дизайнера, но това са вече Google Maps. Съответно може да го отворите и през телефона. Основният недостатък на Google Maps е това, че липсват доста от черните пътища, изобщо не са отбелязани на пословията. Това може да го видим тук над Кърмиковския манастир. Виждате на къде продължава маршрутът ни, откъде идва, на къде отива, на пръв поглед отива в нищото. Но това не е така. Ако отворим сателитна снимка, може да видим, че тук има черен път. Тук също има един паралелен черен път, който също е отбелязан по същия начин, както и тази улица, която е абсолютно асфалтова. И това също е още един недостатък, че реално виждаме нещо на картата, но не знаем точно какво е, не знаем какво е категоризирано. Това е общо взето за Google Maps. В браузъра. Сега нека видим и как изглежда това на телефона. По подобен начин, както и в браузъра, така и в мобилното приложение, отваряме запазени карти. София Ябланица е нашия маршрут. И той се зарежда по абсолютно същия начин. Виждам абсолютно същия маршрут, който видяхме и в браузъра. Едно към едно. Разлика тук, че не може да коригираме нищо по маршрута или по точките по него. Слоят е абсолютно същия. Отново не може да видим откъде минава път, дали минава път. Може да разчитаме само на маршрута, който имаме. Това е накратко за Google Maps. Сега ще продължим с Maps.me. Maps.me е абсолютно безплатно и леко приложение с детайлни слоеви и офлайн карти. Няма web версия на самите карти. Всичко се случва в мобилните апликации, които са налични и за iOS и за Android.
тъй че направо скачваме към тях. Приложението наподобява до голяма степен функциите на Google Maps. Основната разлика са слоевете, които тук са по-подробни. Например, черните пунктири, които може да видим, обозначават пътеки или черни пътища, по-широки черни пътища. Като други функции има опция за записване на маршрут, по който се движим, като след това може да го експортираме в KML формат. Функционално няма разлика между версията за iOS и Android. Каквото ви показвам сега, важи и за двете платформи. Импортирането на GPS файл става само през мобилното приложение. Сега ще импортирам същия файл, който разгледахме в Google Maps. Една особеност е, че Maps ми поддържа само KML файлове, така че ще импортирам KML файлът. Как става това? Избирам KML файлът, който в случай е по-малкият размер. Споделяне. И сред апликациите намирам Maps.me. И маршрутът вече е зареден на картата. За да намерим това, което тук ще импортирахме, отиваме в Favorites, Bookmarks. Това е реално последния маршрут, който импортирахме. И тук може да видим абсолютно всички точки и самият маршрут. Като стилизация, тук нямаме много възможности. Не може да редактираме маршрута или дестинациите. Може да променяме цвета на маршрута и точките по него. И общо взето е това. Разбира се, може да използваме Google Maps, за да нанесем корекции и отново да импортираме в Maps.me. Основното предимство, както вече казах, са по-подробните слоеве от тези на Google Maps. Ако вземем отново пътищата покрай Кремиковския манастир, се вижда доста по-ясно кое е асфалтов път и кое е черен път. И въпреки всичките хубости, недостатъкът е, че черните пунктири могат да обозначават някаква брасова пътечка някъде измежду дърветата, което ще рече, че няма шанс да минем оттам с мотор. Камо ли с нещо по-голямо. Въпреки това, приложението е много добро за пешеходен туризъм, няма спор. И накратко, това беше за Maps.me, много полезно приложение за любителите на природата. Няма да сбъркате, ако го имате, дори да не ви трябва сега. И така, нека преминем към Gaia. Накратко за Gaia, разполага с web и мобилна версия, и изключително подробни слове и многофункционален дизайнер за създаване и редактиране на маршрути. Една особеност е, че Gaia има безплатна и абонаментно базирана версия. Безплатната версия, за жалост, не включва офлайн карти, като допълнение в платената версия също влизат и различни по вид слоеве, като валежи, пожари в реално време и други. Но повечето от тях не работят за нашите географски ширини, тъй че основният минус с безплатната версия остават офлайн картите. Нека направо преминем към картата. Относно условията, те наистина са много подробни и дават доста ясна представа за терена. Ако отворим легендата, може да видим с какво разполагаме всъщност. Пешеходни маршрути за колездене, за напреднали. Има Unmaintained High Clearance Road. Това са черни пътища, обикновено широки, подходящи за някои мотоциклети и джипове. Тук, ако отворим, може да видим абсолютно цялата легенда на картата. Наистина доста подробно описание. Но нека да се върнем към импортирането на файл. За целта първо трябва да си направите безплатен акаунт. След като вече имаме акаунт, отивам в Import Data. Тук поддържаните файлове са повече на брой. Избираме файл. Зареждаме GPX файла. Маршрутът веднага се зарежда на картата. Запазваме. Самият него може да намерим в Saved Items отляво. Ето го. Gaia има повече опции за стилизация и фин настройки по маршрута. Една идея по-лесно се правят маршрути. Дава повече информация за различните точки, като денивелация, прогноза за времето на въпросното място, цялостна денивелация на маршрута, както и доста други неща. Все пак основното предимство са маркировките на картата. Дават много по-ясна представа какво може да ни очаква. Например, защо съм избрал да мина от тук, а не от тук. Очевидно, това тук е туристическа пътека, която няма да е проходима за мотор.
Нека да видим как изглежда всичко това сега в мобилното приложение. Слоевете на мобилното приложение изглеждат по идентичен начин, както в браузъра, дават същата подробна информация. Имаме и бърз достъп до легендата, което е доста удобно. Отгоре имаме няколко бързи бутони и изгледа, които може да променяме. Може да записваме и GPS следа. Също както в Maps.me може след това да експортираме в различни формати. Нека да видим как се импортира. По идентичен начин, както в Maps.me, трябва предварително да сме свалили файловете на телефона си. Избираме GPX файла, споделяне и намираме гайд в инсталираните апликации. Маршрут веднага се зарежда. Него може да намерим в Saved. Ето това е нашия маршрут. Естествено, откъдето и да импортираме GPS файла, той може да бъде видян и в браузъра, и в мобилното приложение. Това беше всичко за сега. Много мощен инструмент с много възможности. Абсолютно препоръчвам, ако ще изследвате черните пътища. Ако видеото ви е харесало или ви е било полезно, дайте един палец и се абонирайте за канала. В следващите видеа ще показвам маршрути, подходящи за моторазходки, както този, който разгледахме сега. GPS файловете може да намерите в описанието под видеото. Това беше всичко от мен и до скоро!